хубав ден Великден, дваж по-хубав Гергьовден. Така в българските народни песни се възпява един от най-хубавите пролетни празници. В представите на старите българи Гергьовден бил по-важен дори от Великден. Защото от това, как ще посрещнеш този ден, зависело дали в дома ти ще има здраве и берекет през цялата година. Дали ще имаш много стока, дали нивите ти ще дадат добър плод, дали ще има изобилен дъжд. С приемането на християнството Свети Георги, чието име в превод от гръцки означава земеделец, станал покровител на овчарите и стадата, на нивите и полята. Затова от незапомнени времена на този ден най-хубавото агне, най-голямата пита хляб и първото издоено мляко се дават в дар на светеца. На 6 май православната църква чества паметта на един от най-големите мъченици за Христовата вяра – Свети Георги. Роден в края на 4 век в малоазийската област Кападокия, младият и смел мъж бързо се издигнал в йерархията на римската войска. Това било времето на най-страшните гонения срещу християните, предприети от император Диоклетиан. Георги, който от дете изповядвал християнската вяра, не се поколебал да защити името на Спасителя дори пред самия император. Той го призовал да прекрати гоненията, защото Христос е истинския Бог, дошъл да даде на света мир и любов. Светецът предчувствал своята смърт и раздал цялото си имущество на бедните. Разгневеният Диоклетиан подложил на нечовешки мъчения Георги. Но с благодатната Божия помощ раните на мъченика бързо били изцелявани по чудотворен начин. През цялото време Георги молил Сина Божий да му даде сила и вяра, за да извърви до край в своя мъченически път. По заповед на императора, младия мъж бил посечен. Името му се превърнало в синоним на мъжественост, силна воля и непоколебимост пред изпитанията. Православната църква почита светеца мъченик и като велик победоносец, защото победил страданията и не се отказал от Христа. Проявената мъжественост от младия войн го превърнала в покровител на християнската войска. През средновековието иконата му била рисувана върху бойните знамена. Още в първите години след освобождението, денят на Свети Георги бил възприят като празник на българската войска. С указ от 1880 година княз Александър Батенберг обявил 6 май за Ден на храбростта. От тогава до 1947 Гергьовден се чества като празник на българската войска. След половин век чуждо влияние, празникът на нашата армия беше възстановен през 1993 година. От тогава 6 май отново стана ден, в който отдаваме своята почит към храбростта и себеотрицанието на българския войник, останал верен до край народ и родина в най-критичните моменти от националната ни история. 6 май присъства в нашия календар и като патронен празник на най-големия ни манастир, националната светиня на всички българи, Зографската обител в Света гора. Цялата нощ срещу празника в главния храм, където се пазят 3 чудотворни икони на Свети Георги, монасите извършват величествено богослужение. На сутринта голямо литийно шествие изнася една от чудотворните икони, тази, която през 12 век по мистичен път дошла в Света гора от Арабия и спряла пред българския манастир. Затова на всеки 6 май монасите занасят тържествено иконата до мястото, където светецът дал знак, че образът му трябва да остане в Зографската обител. Там те отправят своята благодарност към победоносеца за дареното им духовно богатство и отправят молитва за своя български народ. Да има Божията закрила, да живее в мир и да побеждава незгодите.